И здравейте хора, аз съм Shadow Girl BG 002 и в ката 009 накратко и днес ще играем с Лидерио. Също ще изиграем само 3 опита, защото този клик ще е кратък и ще ви кажа нещо. Ще правим с Алито BG, сега ще ви покажа коя е тя. Ще правим чалендж с Бинбузут, бомбонки. Чакате да убие ето този и ще обясня. Ужас. Добре, той ме уби, не аз него. Не ми е удобно да съм на компютър. Така, добре, това как да го махна сега? Махни се от тук, бе. Ужас. Добре, хора. Сега ще ви покажа нещо друго. Така, влезте в YouTube и ще ви кажат 3 човека, на които да се абонирате. Така. Ето и YouTube. Влезте в YouTube. Хайде да, по-бързо. Така, напишете Алито BG и се абонирайте за нея. Тя трябва да ви излезе с снимка на покемонче. Ето го. Има много хубави клипове. Абонирайте се. Аз не съм се абонирала тук Али, ако гледаш този клип, защото нямам профил. Ето това са нейните клипове. Ще ви ги пусна за сега. Ето тук Спинер срещу Кат. Това е нейното много сладко коте. Добре, ето. Тук ще си играят с котето. Ето го, вижте колко е сладко. Така. Опа, без да искам. Добре. Втория човек, за който искам да се абонирате е... Чакайте да го направя на български. Айде бе. Български. Ето това е... Трябва да напишете Ванко Иванов. Ванко Иванов. Така трябва да ви излезе зелена картинка. Ето това е много добър ютубър. Има почти 100 абоната. Виждате го. Ванко, ако гледаш ти този клип, не съм се абонирала, защото нямам... Разбра. Да. И ето неговите клипове различни са и са много. Ванко, дано да събереш 10 000 абоната. Пожелавам ти късмет. Така, и на Алито BG пожелавам много късмет. Така, следващия човек, за който искам да се абонирате, има 2 профила. Единият му профил е ето този. Menhex12. Menhex12. Ето този ютубър е много як. Menhex, трябва да го намеря. Не мога да го намеря. Пак ще го напиша. Ама хубаво. Така. Menhex12. Ето този печага. Има 456 абоната. Ето това са неговите яки клипове. Много е готин. Абонирайте се за него, ще съм ви много благодарна. А другия му профил е Супер Гейминг 13. Ето така е. Слилава трябва да ви... Ето го. Ето му и другия профил. Ето това, последна реклама, такива.